Светът в състояние на спорт. Как спортува светът? Върти се. Върти се. Групички от фенове поискаха закриване на футболния шампионат. Те заявиха, че им е по-интересно да ритат коли в центъра на София и да тормозят дразнащи ги по възможност беззащитни граждани. Искането им е полицията и обществото да проявят толерантност и разбиране към тях и техните садистични нужди. Женската щафета на България по биатлон остана предпоследна на Европейското първенство. Последните пък се загубили в гората. Не случайно твърдим, че тази гора пречи и трябва да бъде изсечена, обявиха от фирмата концесионер на пистите в курортното градче. Местни жители откриха изгубената щафета, но изразиха разочарование, че това не е щафета Бански старец, а щафета от биатлонистки. Пая човешко не ядем, бре! Възкликна водачът на местната група доброволци. След като разбраха, че няма да останат последни, българските биатлонистки много се зарадваха и решиха да го отпразнуват, пинаха вино, извадиха мезета и постреляха на воля под дърветата и в небето, докато танцуваха хорце. Накрая по пътя към хотела пресякоха и финала. Щафетата ни завърши на престижното предпоследно място и всички бяха доволни, а от федерацията им обещаха награди. Връщам на централата на Международния олимпийски комитет в Лозана спечелен си мой златен медал от Олимпийските игри. Международният олимпийски комитет приветства инициативата за връщане на златните медали, спечелени от турнири по борба на минали олимпиади. Президентът Жак Рох заяви, че с претопените медали ще си направи златни зъби, като на любимия му рапър Слик Рик. За състоянието на света получихме и съобщение от света на идеите, като бившият олимпийски шампион по борба Платон заяви, че не е получавал златен медал за да го върне, но изпраща лавровия си венец на олимпийски шампион, с който господин Рох пък може да си украси отвърстието.